Близо 10 000 са самоосигуряващите се лица с активна регистрация в офиса на приходната агенция в Русе. Те са с близо 200 повече от същия период на миналата година. В 7-дневен срок от започване или възобновяване на трудовата дейност, самоосигуряващите се лица определят вида на осигуряването си, като подават декларация... Не стана, тук го накъсах. В 7-дневен срок от започване или възобновяване на трудовата си дейност, самоосигуряващите се лица определят вида на осигуряването си, като подават декларация по утвърден образец. При прекъсване и възобновяване на дейност през календарната година не може да се променя вече избрания и деклариран вид осигуряване. От НАП напомня, че само осигуряването във фонд пенсии на Държавното обществено осигуряване е задължително. Тези, които изберат да внасят осигурителни вноски във фонд общо заболяване и майчинство, могат да се ползват от всички осигурени социални рискове, без трудова злополука и професионална болест и безработица. Другият вариант е да внасят осигурителни вноски на по-нисък процент за инвалидност поради общо заболяване, за старост и за смърт. В този случай обаче самоосигуряващите се нямат право на някои обезщетения като майчински при бременност и раждане. Декларациите се подават в офисите на НАП лично или чрез упълномощено лице или по почтата с обратна разписка.